Айде, ти ще ни водиш с песен. Давай сега. Ама така силно пей, за да те чуваме. Мама, чакай да ви, как е стана мама, крокодил, пичам, лава. Юху! Айде още. Сега къде е? Наляво или надясно? Там. Това ляво ли е? Не, там. Там май сме. Аз си мисля, че сме към моста. Там. Сигурен ли си? Да. Аз не съм много убедена. Айде да пробваме към моста и после, ако се изгубим, ще се върнем. Айде. Добре, Генчо. Помниш ли, че дойдохме от тук и след това завихме надясно. Така че сме си и пак към моста, повярвай ми.